Беновска пита. Беновска продължава да пита политиката глупако. За лявата политика ще отговаря Кристиан Вигенин, председател на Комисията по европейски въпроси и контрол на европейските фондове. Беновска пита. И продължаваме нататък. Кристиан Вигенин е последният наш гост. Добър ден, господин Вигенин. Добре дошъл. Веднага от вратата ви започвам. Как върви и как ще приключи според вас европредседателството? До този момент можем да кажем, че няма нито един сериозен гаф, фал, някаква политика, която да е провалена. Така че поне към днешна дата може да кажем, че върви сравнително успешно. Все пак към края на председателството ще можем да кажем дали България с нещо ще бъде запомнена или просто ще е едно председателство, което тихо и кротко минава и заминава, но оценките ще са през юли. Както казах, Ахмед Доган, това ще отмине. Той не го каза по този повод, разбира се, но иронизирам в момента. А защо очаквате с нещо много специално да бъде запомнено това европредседателство? Това лява политика ли или обективна оценка на един евронасочен човек? Лявата политика, защо да не може да бъде обективна? Добре. Смятам, че това е шанс, който се случва рядко на България. Следващия път ще бъде след 13-14 години, най-вероятно. Така че много би било хубаво, ако България с нещо бъде запомнена. Това е добре и за левите, и за десните, ако това се случи. Поне към днешна дата, от приоритетите, които България си постави, изглежда, че най-успешно върви темата с Западните Балкани. Разбира се, не подценяваме останалите, но като цяло по-трудно може да усетим резултат, нещо видимо, да докоснем, както се казва, въпреки че има и други постижения. Но Западните Балкани са една видима тема. Тя е важна за нас, важна за региона и чакаме какво ще се случи на среща на върха на 17 май. Ако там получим един силен политически ангажимент от Европейския съюз към страните от Западните Балкани, ако видим и ангажимент за подкрепа за големите инфраструктурни проекти, за гарантирането на инвестиции в свързаността на региона, това ще има пряк ефект и върху нас в перспектива. С това ще сме свършили нещо за България, разбира се, и за региона. Изкушавате ме да ви попитам, без да ви противопоставям, на президента. Съгласен ли сте с неговата оценка, че срещата в Варна, както той квалифицира преди да се случи между Ердоган и върха на Европа, ако мога така да се изразя, на тази среща Борисов ще разнася шербет. Така ли се получи според вас? Не мисля, че е разнасял шербет. Може би предупреждението на президента имаше положителен ефект върху действията и стъпките на Борисов. Не, непосредствено да преди и по време на самата Борисов среща. Борисов да не искал да разнася шербет. Може би не е искал, но така тази метафора, смятам, подейства мобилизиращо и на министър-председателя. Разбира се, България в тази среща беше по-скоро домакин. Тя не е директен участник в решаването на големите въпроси. Не е малка, нали знаете? Да, аз не го подценявам. Минава, трябва да е стабилен. Тази среща аз оценявам като положителна. На нея, макар и с половин уста, бяха поставени някои въпроси, свързани с проблемите на България, но отношенията България-Турция не се решаваха във Варна. А те трябваше тази среща имаше косвен ефект. Да бъдат решавани там, както БСП поиска. Аз по-скоро съм притеснен, че отношенията между Турция и България са се превърнали в персонални отношения между Ердоган и Борисов. Защо трябва да се засили. Това? Притесняваме, защото никой от тях не е вечен. Притесняваме, че институционалният диалог между двете държави не е на достатъчно високо равнище. И тези въпроси, които пак между казвам с половин уста, ще ви кажа. Тези неща, които с половин уста бяха поставени, помежду другото някак от Борисов на срещата във Варна, трябва да се поставят. Това с половин уста. Постави го с пълно гърло на четири очи. Аз бях добре. Там. Не съставяйте фейк нюс. Преди малко не говорихме за фалшивите новини. Вие в момента създавате фалшиви новини. Не създавам фалшиви новини. Знам какво казвам. Но една от причините да е с половин уста е, че формата на срещата беше по-различен. Затова така го казвам. Но така, да. Тези въпроси трябва да се поставят системно на равнище правителства, на равнище преди всичко, но на равнище Министерство на външните работи особено.
Аз ще ви кажа, че, например... Радев не трябва да има малко по-активна роля президент срещу президента, Ердоган е президент. Би трябвало, но вижте, в момента Турция е една по-различна държава и президента в Република Турция има далеч по-големи правомощия. Той е по-скоро неговия партньор, в случая в по-голяма степен е Борисов, тъй като властта е съсредоточена в ръцете на Ердоган. Но разбира се, и на това равнище трябва да има по-активна как политика. Как оправдавате президента Радев? Оправдавам. Нека президента Радев пък да бъде проактивен. Ами да бъде, но аз за това казвам, че тези отношения са превърнали в приятелските отношения между Борисов и Ердоган. Ами знаете ли, че повече от 5 години не е имал посещение в едната или в другата страна председател на Народното събрание? Да. Външен министър, говоря за двустранна визита, не е имал от мое време, когато аз бях министър. Това да, са 5 години вече. Последната визита беше по ваше време. Точно така и съответно на тогавашния външен министър Давутоглу в България в началото точно на 2014. Да. Тогава се проведе и последното заседание, ако не се лъжа, на смесената комисия по нерешените въпроси, един от които е така болния въпрос за обезщетенията на тракийските бежанци. С това, че там Европейския съюз е едно на ръка... Нали се среща Ердоган повдига въпроса пък за вакъфските имоти? Сега, естествено, всеки това, си има своите въпроси за поставяне, но тези въпроси трябва да бъдат решавани, а не така просто за протокол поставяне на различни срещи. Но затова казвам, Европейския съюз е Европейски съюз, но двустранните отношения са нещо малко по-различно. Тоест не всичко трябва да мина през призмата на Европейския съюз. А като бъдеш външен министър, как оценявате пък проактивната политика на Борисов да обедини Западните Балкани? Там с извинение пак ще потвърди вашето мнение, че отношенията там пък наистина са малко като към по-големия батко Борисов и останалите. Визирам Заев, Ципрас, Вучич, Тачи. Не, аз не бих казал тази. Тази оценка е малко пресилена. Не, да, аз го момента, виждам, когато присъствам на тия срещи, като журналист. В момента все пак България е председателстваща съвета на Европейския съюз. Бойко Борисов е, може би, най-дълго вече пребиваващия властта министър-председател. Това също има своето и значение. И най-стабилно. Стабилно вече тук може да се коментира. Сравнение с горе споменатите. Но, да, повечето от тях са на нови позиции, отскоро са на тези постове. Нормално е да гледат с респект на министър-председателя на България. Не защото е Борисов, а защото е и министър-председател на България. Но тази активност трябва да бъде подкрепена и ние го правим и в парламента. На всички равнища в момента темата Западни Балкани, подкрепа на България за интеграцията на тези страни, за свързаността, пак казвам, защото това е важен въпрос и за България. Той ще има икономически измерения за нас важни. Това е нещо, за което всички ние работим, включително и на партийно равнище, мога да кажа. Има една засилена активност и на БСП, и конкретно на Корнелия Нинова в региона. Разбира се, една опозиция има много по-малко възможности за въздействие, но го правим със своите представители в групите за приятелство, в комисиите. БСП трябва да се гордее с вас, господин Вигенин. Казвам, кой искра да такъв опитен дипломат. Не, правите ми комплименти. Сериозно ви го казвам. Не е коварен комплимент. И веднага обаче ще ви забия един въпрос. Президента Радев, какво уважение трябва да получи при срещата с Путин през май? Като към президента Радев личността или към институцията президента България или към двете? Аз винаги не случайно споменах и въпроса и за Турция. Трябва да се развиват институционалните взаимоотношения. Приоритет винаги в международното отношение трябва да бъде институцията. Разбира се, когато в само, нея стои стабилна личност. Само, че личността удохотворява институцията. Безспорно. Когато институцията се олицетворява от силна личност, естествено това помага. Но не може да се развиват отношения само на база лични отношения. Тук просто искам да стане ясно, че този култ към определени личности намирам за вреден. Да, той се развива да на много места, включително тук понякога. Не е добре. Късна пример от близката история. Предшественика на Радев Плевнелиев. Според мен до червено, аз му го и казах на последната му пресконференция, отношенията Русия-България. Вие съгласен ли сте с това? Не съм съгласен и тогава президента... Казвам го като пример, че един президент с... Да, може, разбира се, може и да навреди, естествено. Неуката си, няма да кажа, неумела политика, просто... Да, аз смятам, че предпостави и раздява. Тогава президент Плевнелиев
Излишно така правеше изявления, които бяха, честно казано, ненужни понякога, защото се даваха излишно напрежение. Когато си на такава позиция и въобще на позиция, говорим, която Русия, взимаш, нали, решение, Русия изобщо, но и в случая с Русия още по-деликатно, трябва да се внимава, все пак, стоейки на важни принципни позиции, които няма да те откъснат от общата позиция на Европейския съюз, все пак има начини да го кажеш, да го подкрепиш. За съжаление, с част от своите заявления тогава президентът Плевнелиев по-скоро създаде обратно, допълнително така подкопа европейската позиция тук в България. Затова трябва много внимателно да се подхожда. Ето, затова и го питах, не бива ли да се съобразяваме наистина? Вие преди малко няколко пъти казахте, че към Борисов отношението е по-скоро институционално и не бива да бъде персонално, а трябва да бъде институционално. Като ви го питах и за президента Радев, нали сещате, че той като отиде пред един великан в политиката Путин, трябва все пак да бъде и той на пиедестала на собственото си величие, ако има такова. Аз мятам, че не трябва да говорим тук за величие, но като личност... За достоинство, да, хайде да кажем, не достоинство, величие. Аз нямам колебания, че българският президент ще бъде приетподобаващо в Москва. Още повече, имайки предвид... Ще го приемат възпитано, но дали той ще придаде достатъчно авторитет на България в този момент? Аз мисля, че ще предаде. Още повече, че имайки така предвид и ситуацията в Москва, в момента в Русия, уважението към президента Радев като един генерал все пак ще бъде далеч по-различно от това, което бих имали към предишния ни президент. Тоест това също би трябвало да го отчитаме като специфика на личността. Очаква се той да бъде прорусски настроен, макар че да отрича на живот и смърт това. Аз не мисля, че си помагаме, като преценяваме, оценяваме политици, позиции, хора по това дали са проруски, антируски, проевропейски. Да, но ние не можем непрекъснато вратата към Русия да оставяме да се хлопва от случайния вятър и да се отваря от случайния вятър. Смятам, че ние ако подхождаме принципно, ако намерим един адекватен баланс на българската политика, ще трябва просто да престанем да се, как да кажа, едни други да се обвиняваме и да си преценяваме позициите по това. Според мен трябва да намерим онази добра принципна позиция, която от една страна няма да ни откъсне от европейската позиция и там ще можем активно да отстояваме нашия интерес. От друга страна няма да ни вкара в излишни проблеми и конфликти с Русия. Виждате, че има вече по него усещане в Европейския съюз едно разбиране, че ситуацията в света е различна и трябва да се търсят и нови отношения с Русия. Тази политика, която беше наложена 2014-2015 година, доказано е неефективна. Трябва да търсим други варианти и хора, като смятам българския президент Румен Радев, могат да се опитат да направят това. И тук искам да ви дам и пример, че в последния случай с отравянето на Скрипал и неговата дъщеря и министър-председателя Борисов за една умерена позиция, която даже беше подкрепена от БСП. Виждате, че все пак ние можем да търсим и да намираме тия баланси, вместо партийно да се противопоставяме. Надяваме се, че е така. 2 минути за 2 блица. Разбира се. Как бързо минава времето. Така е. Как да разбираме думите на Орбан, че Унгария протестира срещу наложените и санкции, които се гласи Европейския съюз да ги налага и казва, че те могат вече без еврофондовете. Ние можем ли? Аз не смятам, че самата Унгария може. Разбира се, може. Но за икономиката и на Унгария това би било проблем. За нашата категорично е сериозен проблем. До кога ни трябват пари от еврофондовете? Половината от ръста на брутния вътрешен продукт на България приблизително се дължи именно на европейската подкрепа, европейските фондове. Докато ги има, за нас е добре. Въпросът е ние да ги използваме ефективно, не просто да ги освояваме, за да отчетем, че са 100% освоени, а така да ги освояваме, че да има допълнителен ефект. Вие смятате ли като председател на комисията Хрумова, понеже се затруднявахте инициатива да направим обща, да направите един преглед на какво равнище на ефективно освояване са фондовете и една прогноза напред с препоръки? Ние със сигурност имаме намерение да променим начина, по който комисията контролира, тъй като това е част от нейните функции. Кога ще стане това?
Веднага, щом приключи председателството, което за нас е все пак много сериозен ангажимент, нямаме необходимите ресурси, веднага след като приключи председателството, започваме работа именно в посоката, в която вие казвате, по-системен контрол, не като цяло върху процеса, там където реално има проблеми. Ще ви помоля ние да бъдем партньор, медиен партньор в това детайлно разработване на темата. Може и така да направим. И имаме разбиране и в правителството. Примери ще давате, вероятно. Разбира се, ние по тези... Не говоря да обхванем. Да? Да, по тези въпроси сме коментирали вече и с вице-премиера Томислав Дончев, с ръководителя на Централното координационно звено Иван Иванов. Така че с подкрепата и на правителство ние ще се опитаме да направим това, за да подобрим и да направим по-ефективно. И да си стиснем ръцете и накрая да го питам, кога пък ще направите един друг отчет пред България? Какво правите вие в комисията по прогностика за развитието на Европа под егидата на Юнкер? Вече се готви нашия доклад. Със сигурност в края на юни той ще придобие финалния си вид. През юли ще бъде прият. До тогава ще намеря начин да покажа какво всъщност сме предложили като нови идеи и инициативи. Ще бъде интересен доклад. Благодаря ви много. Желая ви успех. Благодаря ви за това участие. Заповядайте. Добре. Уважаеми зрители на канал 3, слушатели на Радио К2, приключихме днешното издание на Беновска пита. Повторението гледайте както винаги от 22:30 и слушайте по Радио К2 тази вечер. Беновска пита.